Бомбина, следващият ни разговор от поредицата ни Мъдри думи в тежки времена. Той е човек, който познава диагнозите на душата и красотата на думите. Вижте една дисекция на актуалните теми и проблемите на съвременния човек с психиатъра доктор Николай Михайлов. Две жени бяха нападнати и пребити от маскирани мъже в София. Това се случи този следобед близо до Борисовата градина. Прибитите са майка и дъщеря. Майката е известен нотариус. Журналистът от БНТ нападнат в центъра на София. Водещият на сутрешния блок на държавната телевизия Иво Никодимов бил пребит от трима души в Борисовата градина, недалече от Орлов мост. Намираме се в Борисовата градина. Само преди няколко дни тук един журналист беше пребит. Други брутални убийства точно тук на това място дори. Как си обяснявате този бум? Това насилие, около което е разтревожена нацията напоследък, е свързано с един общ фон на, бих казал, безнаказаност. Този, който има тенденция към агресивно поведение, няма въведено в него усещане, че е под знака на държава и закон. Това се улавя от въздуха. Инстинктивният човек, примитива, преценява и изчислява много добре шансовете си да оцелее при фриволно поведение. А всеки примитив от този тип е и артист. Работи с насилието като с художествено средство. Той се реализира през него. Това е собствено неговото творчество. Той консумира големи нарцисични наслаждения от това, че се разбие главата на някой. Особено ако счупи носа на някоя известна личност, за да направи лицето му неупотребимо за медия. Ако той е медиен човек, например. Тези няколко случая на ритник в главата на камериерка, неясния, немотивиран побой на журналист, издават почерка на съвършено разпасания човек, на психопата, който се движи напълно легализиран, легален по улицата, прикрит зад една обща мода на остригана глава, татуировки по рамената. Това е стандарт. Бруталното поведение в този ред, не мисли вече мода ли е? Аз мисля, че то е мода във всички степени на неговата реализация. Защото българската либерална революция освободи не култура, а нагон за конкуренция, преобладаване и успех, така както е разбран пазарно, по един много примитивен начин. Тази седмица много се коментираше въпроса, връщат ли се мутренските години? Мисля, че този въпрос се задава с основание. Защото първо има стилистически регрес към този феномен на мутрата и през тези свидетелства за насилие, а и през това, което виждаме пред очите си, защото масовия силует наподобява този персонаж, който изпълзя след 89-та година като уличен герой. Тези хора станаха законодатели на масовия вкус. Почнаха да им подражават. Те и създадаха малко или повече този пластически стил, начина по който хората се движат, обличат или разобличат, начина по който се вчесват или остригват. Прокуратурата с разкритие за суджуци. Пореден депутат стана клиент на държавното обвинение. Живко Мартинов от ГЕРБ. Този човечец, който изглежда крайно оплашен и в някакъв смисъл в собствената му невинност, застигнат от стихията на някакви враждебни обстоятелства. Така изглежда този депутат, вече бивш. Знае много добре, че това е масов случай. Почерка на неговото поведение няма нищо извънредно. Какво е направил той? Направил това, което провинцията, регионалните сили правят в порядъка на задълженията им да се отчитат пред централната власт и централната фигура. Изненадата е, че става дума за суджук, за една материя, която внася мощен ироничен елемент във всичко това. И звучи смешно. Президентът Радев, бос на плочките на резиденцията, с къси панталони и потесен потник. Това е опит на политическите мъже да слезат при населението, така да се каже, да се направят обикновени, като всеки останал. Това е рисковано от гледна точка на добрия вкус, защото има и в най-добрия случай стъпка на границата на комичното. Бойко Борисов има една дълга история на такива автопортрети от тенис игрища, футболните игрища и така нататък. Той влезе с това маниера в политиката, докато президентът Радев е генерал. И ако ще трябва да ходи бост, е най-добре да го направи веднъж.
един видеоклип, който предизвика какви ли не реакции през изминалата седмица. Клип с средни пръсти и полуголо тяло на дете. Има мода и има пазар за такъв тип консумация на ексцесивно поведение, изнесено в интернет. Да се постигне нещо необикновено, нещо невиждано, чрез което собственото ти лице между всички останали масови лица като твоето ще бъде припознато като изключително. Къде е възпитанието в тази връзка? Много е трудно това. Родителите са авантюристи на тази късна модерност. Това да си родител е много голям риск, ако го осъзнаваш. Защото детето е много ранен емигрант. В ръцете са му връчени устройства, с които той е много по-интимно близък, отколкото с каквото и когото и да било. Това са самотни хора, говоря за децата. Затова тези деца са неподготвени, склонни са към ексцес, към екстравагантно поведение, дърпат ги към суицидални програми. Религията на успеха ли е всъщност това, което замества традиционната религия? Религията на успеха е новата религия в широк смисъл на думата. Хората загубиха всякаква идея за това, че страданието има смисъл. Религията на успеха е свързана с това страданието да бъде минимализирано на всяка цена, удоволствието да бъде максимализирано. Това прави човекът потребител. Щастието включва ли и страдания? И имаме ли грешна представа за щастие в момента? Щастието, разбрано в един по-консумативен смисъл, не включва страдание, но включва идеята, че то е преодолимо с външни средства. За болката има анестетици, аналгетици, за вътрешните морални, психологически и прочие конфликти, разочарования от всякакъв тип има психотерапевти. Услугата да бъдеш утешен и обезболен може да бъде купена. Има обаче, разбира се, и една по-дълбока идея за страданието като човешка участ, която не предполага такъв тип утешения, а предполага само дълбоко духовно и религиозно утешение. Тази прекъсната връзка с религията планирана стратегия ли, за да триумфира материалния свят? Това е от епохата на просвещението. Разум, прогрес, това са големите идоли на просвещението, които изпъждат от живота на модерния човек творец. Това породи и този странен човек, наречен нарцистичен, който не знае нищо друго, освен икономиката на собствените си самоусети, борбата за удоволствено оцеляване. Всичко, за което говорихме, крайна сметка се оказа доста тъжно. Има ли връщане назад и въобще спасяването вече единичен процес ли? Не на всяка цена е единично решение, но са възможни и групови преориентации. Нещо като създаване на алтернативен културен стил и връщане към начала, чрез които човешкият живот се осмисля. Задаване на големите класически въпроси на живот. Страданието, смисъла, вярата. Това не са категории, които могат да бъдат заличавани без последствия. Идеята за лесна свобода и за пълноценно наслаждение в тази свобода е илюзия. Голяма илюзия. Винаги има надежда при условието, че борбата не е преустановена и че големите тревоги на човека не са забрали, защото те са по-скоро благословения, отколкото наказание. Това, че човек задава въпроси, които го тревожат, е знак, че е жив.